Ja, hopp. Ja, nu. Пак на покривчето. Да, много ясно. Има птиците. Един на долния таш, един на долния таш. Аз се прибих като куче, браво. Ежела. А, мерси. Под нас има със сигурност. Аз слизам по железницата. На стълбите сигурно има някакви. Слизам пак по железницата, бе, на долния етаж. Айде, Крис, зад тебе съм, давай. Ето го. Еее, какво стана? Е, стига, бе. И те, бързо! Браво! Never say die. А? Кво? Как ме спаси? Как ме спаси? Какво? Аз не разбрах какво стана Крис мене, но той ме сгази човек, мина покрай тебе и не разбрах какво ме удари. Не знам, ма направих трипл кил, пичове. И какво, фалиш ли са нещо? Не, точно на последния момент. Фаля са ми, къня са фаля. Спасих и са отборни, това са 5 кила направо. Това ти има ето беше. Те не съм гледал какво е, брат. Толкова съм съдъл в момента, че въобще ми е се тая да ме убиват, така да свърша играта, не ме интересува. Ви на кой етаж сте в момента? Аз съм покрил. Вече съм на втори етаж. Газова маска. Аз имам. Ова ще я взема тугис. Да си купим лавът. Ей, сега ще намерим пари. Той е 7500, така че той тук е магазин надолу. Сега е 500 ли? Да, тук е 7500, да. Тук долу има клъстър, някой да го вземе, аз имам един. Аз си дойдох ти да дам пари, ама аз пари нямам. Добре, аз стоя на магазина, направо някъде да вземе този клъстър. Еми аз съм на магазина. Аз дойдох да му фърля, ама се окажа, че аз нямам. Да го фърля в тебе. Кауяне, какво беше това, бе? Граната? Ще ми чупиш телевизора, момче. Качвам се на покрива земята. Вида. Friendly loadout drop on the way. Това е клава, бе? Аз. Хеликоптер. Бой, бе. Аз се скъпеш, така че... Как не умира този така просто на ден? Точно. Аз си взема Дзия Марш, ме умир. Аз станах без патрони. Оп, на нашия лоудаут има още някакви. От това стил от хеликоптера. Ще не там отидат. Някакви. А, не. А, ще им пусне едно костърче, бе. Щом сте рекли? Щом сте рекли? Те се бият там, бе. Бе, нека се бият. Пускам още някакъв крест. Влязаха всичките... Сградата е тука, да. Обиха ли? Зад сградата е. Мммм. Цъкнах го.
Вие на покрива ли сте в момента? Да. А я стоям... Да, ще имам меката, къде стрима да чекам ще. Писаха, че Ради бил сам между другото. Мога и вайте ме за такова. Да, да. За клот. Ето малко, някой даде малко патрони за AR, бе. Аз нямам, аз съм вече на пистолет. Ето, ето, ето. Първам два понятела. Да ходим да си купим един, да си купим шопа до нас. А, ето шопа пред нас. Там толкова свалик. Мятам с парите пред шопа. За който е армор бокс. Мунишен бокс по-скоро. Същото да е, бокс. Главното е бокс да е. Anyone use that gear? Mashallah. Някак то, виждеш ли където си лети там горе? Не. Вие на покрива ли се качихте? Аха. Да. Gas is moving. Gas mask. Лоудаут ще го вземем или какво правим? Anyone use that gear? Би аз съм с Ghost, по мен. И аз съм с Ghost, така че да. Може да вземем снайпер. Пазете масо, тя му си го взема тогава. И аз ще взема, да. Какво става, бе, Коки? Ама не го фърляй това така. Крис, купи нещо въздушно удръщо. Въздушно удръщо. Тук сме идеални, може от умо да задържиме тук в момента. Има... Контакт! Аз не го правя това. Бойда! Бойда, това не му се повярва, човек. Ето тука Коки, да. Тука фърли гранатите. Това по-ще е. Крис, метни парите да взема нещо. А, добре, по парсел. Ето. Престижен купувам. Аз имам костър. Костър купувам и... Аз имам, не, няма да... И още един престижен купувам. Добре, имаме някакъв предостащ. Би и обитраш. Коки, ела тука, Кауяне! И би имам майката. Чакай, аз ще взема. Единия. Има ли там? Пестин. Моля, купиш нещо за пестин, бърчето. Ами чай, сега ще видя. А, UAV не мога. Бе, сега, има и... UAV-то е две. Те от другата страна се пукат. А, не, покрива падна един, майде, пощо. А, ето един каца, бе. Да, е тук вътре. Падна един. Един каца назад на хеликоптера. Ага. Гърпна беха отляво от сградата. Да. Готов е. Тим лайп. Отляво е, бе. Босс на хама. Леле. Откъде? От сградата някъде. То откъде ме пука така от тази сграда? Дална го, дална го. Къде, къде? Ами... Да ма дигнете и ще ви кажа. Е, там беше. Got movement. Allied cluster strike inbound. Аз имам един костър при мене. Дайте я да движ към на някъде, а? О! Я метни парите на магазина. Got gas inbound. Gas here, pick up. Между другото, тук въобще не сме зле в момента, както са. Да, на тези значи сме тук. Оп, един пада. Де? Та покрива. Големия покрив.
А! Какво стана, бе? Асист. Той го бях дал, но сега умрял начин. Един падна там отдясно. Искате ли да движим някъде надясно? Айде. Да, е. Не от тук. Другото ние тук вече сме в кръга. Може тук да се стоим. Един пада на покрив. Те някои от втори. Втори пада. На покрива има поне два отбора. Да пусне едно кустърче, на покрив. Да. Няма смисъл сега. Добре. Тук сме на шибано място. Ице, къде стреляш, бе? Дали? Отзад. То ли са бронята, между другото? Един на покрива, като се качва. Още един се показва на покрива. Еги, надолу, горфа в това. Кирил. Чао, отбори там. А, така. Прочето, какво направя, бе? А, не, бе. Пичове, трима човека има срещу нас, кои са два. А, отясно, на 39 метра отясно. Да. От мене хеш. Тук е от... Да, точно отясно се пара. Свали ма. Дигам се. А, ще ми свалят и мене, и аз се дигам. От гръб ме свалят от гръб. Голямата се гръб. Не умират се. Не! И аз се дигам. Идва. Ей! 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 Ей